Повечето от тях следват само предположения. Несъмнено предположенията не могат да спечелят от истината. Наистина Аллах знае в най-малки подробности какво правят те. Този Коран от Аллах е дошъл. Не е нещо, което е измислен от друг някой. Той само потвърждава предишните писания и обяснява книгата в Левх Махфуз. В него няма никакво съмнение. Той е от Господа на световете. Или казват, той, Мухамед, го е измислил, Корана. Кажи, ако сте правдиви в твърдението си, освен Аллах, за помощ, извикайте онези, които можете и донесете сура, подобна на него, Корана. Напротив, те отхвърлиха онова, което не разбираха, и чието тълкувание, обяснение, все още не беше достигнало до тях. Коранът, преди да го разберат. И предишните поколения също отхвърляха по този начин. Но виж каква беше съдбата на подтисниците. Някои от тях вярват в него, Коранът, а други не вярват. Твоят Господ най-добре знае кои са тези, които създават смут.